Съвсем преди, това не е настроен двигател. Леко, леко. Дай на ускорението. Опа. Оп. Явно рязко ускорение му идва силно. Леко сега има дърво и ще го шоташ. Танка, Руди! Завой, а? Де ще го обърнеш? Бах кръвете ми, моля. Ти вярваше, нали? Искаш да го продаваш, да се нагебиш лимфа да го продаваш. Ще продава ли това? Ще ми се продава. Бах кръвете. Изхвърча. Да много бързо е. Опа. Идеално да се кара на максимални обороти. Не, той не е настроен. Да. Не си настроен. Значи го форсира рязко, ако форсираш ще почва да глухне. Бах ти вълници направи. Сега Макс да се го караш при малко? Не. И я ги спомня на Макс. Не дай пак. Дете на плитко, че може има нещо долу. Много резки завой прави. Аз мислих, че ще катним, че това прави с пилоната, това прави супер обратен завой. Тук си изгасна просто, отташ ще прави, не да изгасна. Просто отташ ще трябва да прави. Вземе се за канка. Тук спокойно обаче, Вико ходи наляво. Кое му беше заведено? Първото. Първото? Надясно малко завърши. Добре те. И още малко. Малко надясно те. Не, наляво пак ще... Добре, добре. Пилотките нормално. Ти трябва да държиш постоянно руля. Добре, да виж колко спокойно работи двигател. Сети малко надясно. Ай, това е. Пак надясно. Лекичко. Все пак малко надясно. Ай, така, това трябва да е. Тук е малко наляво. Не, пилотките нормално да ходят и трябва да държиш постоянно с турбова.
На масата? Не. Но това има много, но ще причапне, заслужава да причапне. Защото ние сме взели още горе. Направо искаш. Това като да видиш много завой на хора искам. Направо поводя. Дико сега да видиш на макса. Рибата на хората е прекрасна. Видяй, че по-сърта е по-голяма херби, отколкото авто. И аз се харабя. Тя си посварява. Хери ми го дай. Само няма двигател с него. Много ще да прави да го има. Ма ти можеш да го контролираш разстояние на завоите долу. Да. Това е хубаво да ти прави аз пък да се го контролираш. Да. Да знаеш, че друг гад трябва. Може да видиш. Япа, Опа. Мога ще вкарам навътре. Вкара го навътре. Да, да. Се впрежавиш ли? Стига толкова за днес. Що не искаш още? Искаш. Дай ще се пара още път. Ще дадем някой следващ път.